Когато казвам на всички, че се старая да продавам най-качествените материали, това не е лъжа, а самата истина, и искам да ви покажа нещо, което е много конкретно. Енергийна ефективност, термоизолационна способност, каква е гъвкавостта й, колко влага абсорбира и отдава, колко е гъвкава 195%, т.е. еластична, и каква е гранулацията на материала. Това е DSN Mediterraneo, мазилка, която се нанася като краен продукт от Италия през ръка. Състоянието е пастилообразно, добре опакована, добре пластена. Нанасянето на мазилката става с четка, валяк, с маламашка или се изпръсква. 10 часа за съхнене на продукта. Разходната й норма е между 400 и 600 грама на квадрат. Аз лично стигам до тези 400. Mediterraneo. Това е уникален продукт. Топло и хидроизолационен. Вътрешно и външно приложение. Това е от мен, приятели. Чао!